Ние сме Kinetic Studio и се занимаваме с кинетична скулптура. Заедно като колектив сме от 4 години. Сега сме участвали в доста фестивали в България и в чужбина също само един, Kinetic Art Fair в Лондон, в началото на 2012. Разработвали сме много проекти, повечето от тях сътрудничим с Роботев, както с него сътрудничихме в изпълнението на проекта, който предстои да разберете за него сега, който се казва Комуникация. Ще ви разкажа по-подробно за проекта Комуникация. Това представлява група от интерактивни обекти, които са в сферата на интерактивното изкуство. И всъщност става дума за комуникацията между човек и изкуство, изкуство-природа. Важното в този проект е, че зрителя всъщност не е само зрител, е първо причина за това да се случват нещата, които той вижда. От страна на комуникация ние сме се грижили за това тя също да въздейства достатъчно добре на зрителя, като освен чрез промяната на формата, движението и така нататък, тя въздейства и чрез светлина, и чрез звук, и в зависимост от това къде точно се намира около самите обекти и на какво разстояние, колко е близо, колко е далеч, се случват различни неща. Като звука, който се включва от самият обект, представлява звуци от природата, които трябва да напомнят на човек за хармонията и за тази комуникация, която не трябва да бъде все пак нещо, чрез което работиме, а и нещо, което да ни кара да бъдем по-близко до природата по някакъв начин. В колоната има доста електроника. Мозъка е една платка Arduino, която приема информацията от звукови сензори. И на базата на тази информация разбира дали близо до обекта има някой, дали се приближава, дали седи отпред, дали си тръгва. И въз основа на тази информация микроконтролер ще взима решение как да се движат колоните. Също те ще се задвижат от едни линейни актуатори. Освен движението на колоните ще се командва и един MP3 модул, който ще свири, и ще има и светодиодно осветление, което допълнително ще помага за атмосферата. Всъщност проектът е завършен до 20%, за да стане завършен напълно ни трябва помощ, тъй като до сега сме го финансирали със собствени средства и бихме искали с това видео да се обърнем към всички, които харесват изкуството, за да ни помогнат да представим нещо толкова интересно пред света.